Вдъхновение за промяна на търсещите истината. От книгата "Пламъкът на стремежа", лекции от Перица Георгиев-Кано. Кой си ти? Мислиш, че виждаш това, което виждаш. Ама само мислиш. Всъщност не знаеш какво виждаш. Действително не го знаеш това, което го виждаш. Само го гледаш и му даваш име – човек, небе, облак, но не знаеш всъщност какво представлява действително. Дали наистина знаете какво представлява един облак или небето, звездите, земята? Мислите, че знаете? Дали знаете? Когато не знаем кой сме, как да знаем какво виждаме? Не знаем вътрешно, не можем да знаем и външното. Това, което получаваме като информация, е само информация. Ама информацията не е това, което виждаме. Информацията за теб не си ти, нали? Ти не си всички тези изречения за теб. Ти си нещо повече от това. Или само тая сбирка на някакви информации, които някой знае за тебе. Освен това, хората знаят различни информации за теб. Един има една информация и те гледа като един, друг има други информации и те гледа като друг. Същата личност, обаче те изживяват като различен човек. Един ти се дразни, друг те харесва, един те мрази, друг може да те обича. Всеки има различно изживяване за теб, за всеки. Всеки различно те изживява. Всъщност, той не знае кой си ти. И ти не знаеш кой си ти. Ти мислиш, че си.